София, 10 часа и 20 минути. От заведение в квартал Иван Вазов на телефон 112 е подаден сигнал за изчезнал човек. Главен полицай Евгений Василев и полицай първа степен Лилия Добрева поемат сигнала и пътуват към посочената локация. 25-ти. Какво знаем за изчезналия? 113 изчезналият е Васил Йорданов Пелев, служител в заведението, неосъждан край. От кого е постъпил сигнала? Сигналът е подаден от Майя Валериева, служител в същото заведение. В момента се намира на обекта край. Каква информация имаме за свидетеля? Информацията е оскъдна. По думите на свидетеля на обекта има следи от борба и проявено насилие. Извършете проверка на място и докладвайте край. Прието. 5 минути до локация. Добър ден. Здравейте. Главен полицай Василев, полицай Добрев. Вие ли подавахте сигнала? Да, Майя Петрова. Кажете какво се случи? Като дойдох сутринта и в кухнята беше страшен хаос, готвача го няма, реално за това подадох сигнала, защото мисля, че нещо се е случило с него, има кръв. Вие работите в това заведение също, така ли? Да, аз съм салонен управител и сервитьор. Така. В заведението. Днес вие ли отворихте заведението? Ами, преди мен само, т.е. чистачките го отварят, заведението изчистват всичко, а той кухнята си отваря и си изчиства. И аз идвам след това и като дойдох, чистачките си бяха тръгнали и него също го нямаше, пък чухме се, той каза, че е тук, обаче го няма. А значи имате информация, че той е бил все пак преди вас тук, така ли? Да, чухме се. Ага. Добре, заведете ни до кухнята да видим за какво става дума. Сигналът е за пълнолетен гражданин, който е в неизвестност от по-малко от час. Случаят може да се окаже обикновено недоразумение, но ако намерим и най-малка следа от проявено насилие, то тогава нямаме никакво време за губене. Чакайте малко, дръпнете си ви, елате назад. Вие знаете ли той дали има врагове, неприятели, някой, който му има зъб? Не се сещам да има някакви разправи с хората. Дори няма недоволни клиенти тук. Смисъл, той върши си работата, идва рано, няма... Няма шанс това да е разхвърля на кухня? Не, изобщо. И просто да е забравил от предния ден, например? Имаме следи от борба, но няма тяло, което означава, че има много голям шанс лицето да е било отвлечено. Колкото по-бързо намерим следа, толкова е по-голям шансът да го открием жив. Това са кървави следи. Възможно е в една кухня да има петна от кръв. Все пак се работи с месо. Тук обаче определено има следи от борба. Вероятно има и ранен човек. Случило се е скоро, между 40 минути и час. Никакви пререкания с никой от персонала, с някой от барманите, с шеф и така нататък. С никой, така ли? Няма някакъв страшен скандал да е ставало. Просто има някакви разправи, нали, когато заведението примерно е пълно и е напрежение. В смисъл, това е нормално. Се сещате за нещо специфично. нестандартно. Не, за нещо специално. Той е перфекционист в работата си просто. И даже не почива, остава до късно, идва много рано, нали, както и днес трябваше да е тук. Щом се чули и казахте, че той е бил тук сутринта. Чистачките са изчистили, обаче това помещение очевидно са пропуснали или? Не, няма как да са го пропуснали. Плюс това той е бил сутринта тук и... Добре, т.е. какво идва на работа обикновено? С колата си идва. Неговата кола тук ли е в момента? Да, даже отзад на паркинга. Колата му е тук, а него няма. Добре, елате само внимателно. Заведете ни до колата му, ако обичате. Ето тук е. Целият паркинг само вие ли използвате? Да, само персонала на заведението. Това ли е колата? Това е колата, да. Проверите купето. Има кръв обаче. Прилича на петна от кръв. Вероятно е кръв, но само лабораторен анализ може да потвърди. Чакаме колегите за експертиза. Провери купетата, колега. Липсващ човек и кървави следи върху паркиран автомобил. Имаме още по-голямо основание да работим по версията за извършено тежко престъпление. Тук има някакво месо. Това месо от ресторанта ли? Мисля, че това ни е заготовката за обедното. Имате ли такава практика по принцип готвача да изнася продукти от ресторанта, да ги носи на някъде? В принцип не. Аз не знам. Не знаете за такова нещо? Не. Много странно. Колега, купето чисто ли? Чисто е. Някой друг има ли достъп до този паркинг? Не, той си е с бариера, няма да... Най-вероятно кървавите следи са от месото открито в багажника, но това ще трябва да се потвърди от лабораторния анализ. Към момента всички версии за изчезване на лицето са вероятни.
Някой друг шофира ли неговия автомобил? Не, само той си шофира. Кой е вътре в момента? Трябва ли някой друг да е вътре в момента? Не би трябвало никой, само аз съм тук. Стой, фърли ножа! Стой, бе, фърли ножа! Фърли ножа! Пусти ножа долу! Пусти ножа! Тренирани сме никога да не подценяваме ситуацията. Особено ако на место престъплението се появи въоръжено лице. Майя, какво става, бе? Собственика съм, кой съм? Вярно ли е това? Собственика ли? Какво слушаме, Майя? Така заварих заведението, готвач. като дойдох и се притесних и Къде е затова Васил, бе? Няма го, именно затова им звъннах. Какво значи? Господин, изчакайте. Тук сме по сигнал. Вашия готвач е в неизвестие от няколко часа. Може да ви кажете нещо по въпроса. Нищо не знам. Идвам, къде каква кочия е тук? Вашата Както обикновено. управителка ли се обади? Защото Що не ми се обади на мен ти? Не, напротив, на нас трябва да се обади. Добре, няма проблем. Слушайте ме като говоря клуб. Слушаме ви, да. Слушаме. Пак ви питам, знаете ли нещо по въпроса? Нищо не знаме, то пиянде, пияница. Кой знае какво е направил? Как така пиянде? Пълнен пияница. Този хаос, стоп, аз ще го който гоня. заварваме тук, моля ли, имате ли някакво обяснение за него? Току-що идвам и извиждам за какво става въпрос, почнах да почиствам. Все пак. А това нещо тук има ли вероятност той да го оставил? Оля? Има ли вероятност Кой това друг? нещо като Кой друг? Кухнята друг нема. Поведението на собственика е странно. Притеснен е, а има отговор на всеки наш въпрос. Смята, че не може да се доверим на показанията на неговите служители. Така, господине, това коренно се различава от версията на вашата салонна управителка. Тя твърди, че той е супер стриктен човек, си изпълнява задълженията и винаги остава чисто, никога не остава заведението в такова състояние. Няма такова нещо. Сигурен? Няма такова, абсолютно. Абсолютно. Аз съм доволен изобщо от него последно време. Не знам какво става. Какво? Къде е той? По-кратко, господин, имате ли лична карта? Има ли си някакви пререкания от двамата? Добре, спокойно. Между готвача. Не съм ставала свидетел на някакъв страшен скандал. Имало е разправи, нали? Но от нормалния процес на работа е. Не е нещо... Да, не се... Извън контекста на работата, така ли? Да, не съм виждала нещо да е имало по... Приятел. Чисти хора. Какво става? Не знам. Вие ми кажете какво става. Така, имам още въпроси към вас, господине. Някакви хигиенистки, които се грижат за това място. Искаме тяхни координати. Има чистачки, две Дайте бабички. и тяхни телефони, ако обичате. Ще ви ги дам, не знам, те няма смисъл от тях. Бабички с кофели. Не, ние ще преценим дали са. Да чисто тук да оправят, бе. Ние ще преценим дали са бискофели, просто искаме да комуникираме с тях по този въпрос. Само знаят да даже не знаят и да чистят. Друго, което искам в момента да ни съдействате. Имаме нужда да ни отворите вашите складови помещения, избени. Да, ама аз не ключове в мен. Как да ви отключи? Готвачи, щом го няма, той трябва да има ключове. Вие нямате ли ключове? Не, ключове. Тук е резервната, може и тях да дадеме. Значи има ключове все пак. Да. Да, Добре, това са това е. резервните. Престъпниците винаги се опитват да ни отклонят вниманието от съществени улики и точно това ги издава. Трябва да дойде. Само трябва да оправя тук малко. Такова. Стой! Стой, не мърдай! Не мърдай! Ръцете горе! Горе! Ръцете горе! Горе спокойно! Кротко! Кротко! Да виждам ръцете! Какво стана, бе? Защо, бе? Ето ми ръце. Кротко, не мърдай! Какво да не бъде? Да, ръката. Леко ще ме боли. Ще боли. Въоръжен ли си? Не. Обари се Обичам много оръжие. бавно. Колега, мога да свалиш. Не обичам оръжието. Много бавно се обари. Много... Свали оръжието, не обичам оръжието. Ти не каза какво да правим, ние каза какво да правим тук. Ясно ли е? Притеснен съм, бе, човек. Какво Какво искаш си от мен? притеснен? Какво те притеснява? Оръжието ми вади, Криеш пистолет ми нещо, вади. криеш нещо в склада ли? От това ли си не- притеснен? Нищо не крия, нищо. Нищо не криеш? Не. Защо риташ кофата и тръгваш по нас тогава? Не, да не бягаш. по вас. Тръгнах си да си влизам в Да салона. бягаш. Не бягам. Спринт. Така ли Не влезеш в бягам. салона обикновено? Да. Колега, взимаш салонния управител Не, и какво да проверите салона. Не е какво да Проверите крия. складове, избени помещения, всичко. Ти се обръщаш лице към страната и кротко, само да си мръднал. Е, добре, къде да мръдна? Нали си ме вързал? Това ли е ходилният склад? Останете тук, не мърдайте. Полиция! Отръпни се от вратата! Отръпни се от вратата! Отръпни се от вратата, казах! Как сте? Може ли да говорите? Хладилните камери в заведенията и магазините поддържат постоянна температура малко над нулата. При подобни стойности настъпването на смърт е въпрос на няколко часа. При измръзване е много важно да се потърси спешна лекарска помощ, за да се прецени правилно състоянието и да се подходи по най-подходящия начин. Там ще седна. Спокойно. Леко. Можете ли да движите пръстите? Бъде нещо, с което можем да го загърнем. Да, сега ще взема. Имате ли спомен колко време стояхте вътре? Не, никакъв.
Движете ръцете, движете тялото колкото можете. 113-1 на 113-2. Втори, слушам, говори. Открихме потърпевшия, жив е, има начален стадий на хипотермия. Разбрано. Ела тук. Стой. Не съм казал, че си свободен. Ела тук. Чакай, бе, какво ще правиш тук? Тук стой кротко. Стой тук кротко. Усещате ли повече пръстите? Да. Има ли някакво кръвообращение вече повече? Колега, какво става? Това ли е човек? Да. Разкажете сега какво каквото става? си спомняте. Спомням си, че управителя, Собственика имате ли или? собственика Да. ме нападна в кухнята, събори ме на земята и фърли ми малко бой. След това ме затвори в фризера. Защо си стигнал там? Защо ви нападна? Защото всичко започна от там, че бави заплати месеци наред, седмици и накрая реших да му свия номер. Какъв номер му свихте? Какво направихте? Свих няколко торби с храни и ги закарах до видя, причакаме и останалото. Добре, успокойте се. Извикане медицински екип, колега. Да. Чакаме екипа да Господин, дойде. успокойте се. Всеки момент ще дойде медицински екип, Леката всичко е е на наред. път и ще ви съдействаме. 13 на 25, 113 на 25. Слушам. 113 медицинският екип се намира пред заведението. Може да изведете потърпевшия. Повтарям, може да изведете потърпевшия. Край. Прието. Може ли хора? Айде. Именно заради ситуации като тази сме изключително експедитивни при сигнали за хора в неизвестност. В случая човека се измъкна на косъм от хипотермия и мъчителна смърт. Извършителят Вихрен Симеон Тодоров няма предишни провинения и по тази причина е осъден условно на 1 година затвор и глоба от 5000 лева за посегателство и нанасене на лека телесна повреда. На пострадалия е оказана първа помощ и в момента се възстановява от преживения стрес. Хипотермия настъпва, когато температурата на човешкото тяло спадне под 35 градуса. Ако температурата спадне под 30 градуса, изходът е летален.